Здравейте хора, аз се казвам Андрей и искам да ви представя два кейса от Тему, които са много яки и си ви поръчах миналия ден. Така, ето този на Кристиано Роналдо на Ювентус. Ето вижте го колко е як. Ето го, отблизо. Така. И още един кейс, който е доста як. Ето вижте го. Колко е хубав. Ето. Така. Ето този кейс. Така. И всъщност са доста яки тези кейсове. И си остават за мене. И може в някое друго видео да си поръчам още нещо от Тему и да ви го представя отново на видео. Така, и ако искате наистина да направя още такива видеа, се абонирайте за канала ми за Скарбанка и да ударите по един лайк. Така, и от мен довиждане и до нови срещи.